Айде ти си сега. С Влайчо тук сме аматьори двамата и се учиме да играеме. Сега е мой ред. Ай. То работи, само го дръж без да натискаш горе. Ти натиска. Без да натиска. Така. Така, айде сега. Аматьори. Ти си пак. Май не го пущай, вече ми се смеят. Защо бе? Нема ни се смеят бе. То е ясно. Дай ми моите. Не бе. Защо е ригна? Добре, давай. Така, няма къде да го оставим. Трябва да го държиш. Ето тук с два пръста го хвани. Ето така, хвани с два пръста. Ето така. Ти си. Аматьор чека, ти е бил майка. Естествено. Нема некой да се е родил научен. Мога да учи. Нищо, още не сме ги разпръснали как трябва. Ето, видя ли се? Това си е твое. В твоята си дупка. Давай се. Бро, премисли си от твоята дупка. 2-0 за Лайчо. Така. Ако искаш от тук. Ще се назове много. И все пак. Обаче се застъмва и застудява. Ще трябва последни игра играем. Така, ево. Една за мен. Тя си вземе едно. Фаул. Си. Стига, бе. Айде, стига, бе. Ще ме фани така става. Тук можеш фаниш. Ето. Си моя джоб. Една. Те като ударим, тази зелената трябва да влезе. Да. Тя виж колко е. Много е лош. Нема влез. Да, не се ти ми усложни работата.
Аз нямам лесен вариант. Аз нямам лесен вариант. Не върви това си. Чакай си. Ето тук е червената. Или е тая. Или тая. Има много. Имаш много. Има много, ама нито една не места. Нали за това се учиме? Е, Нали се учиме? Чакай сега. Тая сега трябва една да вкарам. Тая зелената. Така. Сега тая ако може. Не става. Ти си. Тя е трудна, трябва много. Трябва да. със сила можеше да влезе. Да, ама. Нали викат може да влезе, а може да не влезе. Е така. Мама си еба. Да. Черното е точно така. Ние играеме по най-простите правила. По-точно без правила. 3 на 2. Сигурната топка. 3 на 2. Ами да, ние не играеме по правила, ние се учиме. Не знам ти колко, ама аз съм съвсем начинаеш. Така. И това го пишеш. Ще да имаме доказателство, че играеме. Айде, давай. Правила. Ами сега. Я. Откъде беха моите? Тук или оттам? Оттам бея твоите. Това се казва случайно. Това като гол къде го кара. Его. Бел ти си. Само че тия три топки нямаш право да ги... Тая нямаш, тая може и тия три. Дай, че му мислим нека. О, там зелената. Трябва да докарам, бе. Тая е най-лесната. Ако не Не, тая не можеш отзад за тебе. Не можеш. За тебе. Пръв удар ти е. Тук не можеш да ходиш. Само от тия двете. Защо? Па така е, такова е просто. Айде, дай, ние се учим, виж, дай. Искаш да кажеш като се... Да, трябва в другата половина да се. Макар, че ние с никакви правила. Ние не играеме с никакви правила, деца викаме. Сега и сега, ако удариш с понт, можеш. И тия задните, само че трябва с понт да я удариш. Разбираш? Помня, че ударим след една година. Сега аз нямам право. Ти имаш право са. Не, нямам право тия. Защо? Не, имам тук. Имаш бе. Сега не сме първоначално. Не е право. Само че ще опитам. Обаче тая е по-лесна ще ми. Ще опитам тая първата е по-трудна. Обаче
Сега вече ти можеш и двете ги вкараш. Не мога двете, я едната, значи възли друга. Не знам, опитваш. Ако не влезне, Опитваш. ако не влезне, тук, поне едната докара. Добре. Поне едната докара. Дай си я префърли от тук от тази страна.